Тежкият инцидент е станал вчера след обед. Съседи подали сигнал, че 26-годишната Юлия заключила майка си в селскостопанска постройка и намушкала 13-годишната си сестра с нож. Аз чух линейката и усетих, че нещо е станало, защото с сирената. Да. Мина и към сигурния ще е направила. Да. И още сме потресени от станалото. Идваха полицаите да питат дали не сме виждали. Не знам, някъде се укрива. 26-годишната Юлия е с диагноза параноидна шизофрения и два пъти е лежала за лечение в психиатрична болница. Хората в селото казват, че са притеснени, че в това състояние Юлия може да нападне някого. Идваш и приемах мя, успокояваш се. Но до агресия никога не се е стигал нещо. Ами не е стигала. Само изнервена. Да, изнервена идваш. Ами явно са оплашени, то тук населеното, старо население. Сигурно са оплашен. Юлия беше видимо болна, виждал съм я да ходи по улиците, майка е да я търси, баща я търсеха, настанявана е за лечение, но защо е изписвана от психиатричните заведения, не мога да кажа и мисля, че това е пропуск на системата. И... Ами притеснени са след като разбраха за какво става въпрос, чувстват са притеснени, дори имам запитване дали е опасна, дали трябва да се заключват, дали... И ми обяснявам им, че до сега не съм виждал да е опасна, ама докато отминат нещата и докато се изяснят, с повишено внимание да бъде всеки и така. По случая е образувано досъдебно производство под наблюдението на окръжна прокуратура във Велико Търново, а в селото има засилено полицейско присъствие.